Багаж. Леглото, както сте се убедили вече, е много лесно за ползване, за дигане и сваляне. Единственото неудобство е, че трябва да отстранявате облегалните възглавници, което става само за няколко секунди и не е никакъв проблем. В случая композицията е решена в два цвята: графит и светъл декор. За първи път използваме крака, които са масичка, отново с пуш бутони. Имаме шкафчета, които събират допълнително багаж. Освен това, те имат още една функция. Могат да бъдат и табуретки, освен масички, когато дойдат гости. А също така, една табуретка може да се прибира в нощното шкафче, което е композиция с леглото. Също така, пуш бутоните могат да се ползват тези шкафчета, когато леглото е паднало, така че тяхната функция да не се нарушава. Също така, имаме изтеглящи се масички, които може човек да си сложи едно питие и удобно да гледа телевизия, или да чете, или да разговаря. Надявам се, че това ще ви хареса и благодаря за гледане.